Здравейте хора, днеска сме в една изоставена къща. С Брани ще я изследваме и за накрая ще слезем ето там долу. Това е много крити, брат. Брани, връщам ти тази ножица за оръжие, защото аз трябва да се пак. Аз съм пирон. Добре, дай да в лява ръка. Изкуство. Виж тук. Да, тук е хайпер високо. Но то там може да се влезе. Ама то не може да се качиш. Да, то не може да се качиш. То е... Това е много странно. Горе има кошер. Да. Това е гнездо на ластовички. Да, обаче аз се чуда, това там какво е? Това там. Не знам. Добре. Тук това май е баня. Това е било баня със сигурност. Да. Няма какво друго да е. Тук има траба. Да, това е било душа. Да, за... Тук смърди. Защото пръднах. Аз мислех, че вера някой тук е... Пурпоне, брат. Отваряй. Хора, тук още намерихме портмоне на някакви хора, обаче няма да ви го показваме, защото все пак, нали? Това е много странно, има... Много е странно. Има, все едно е... Ела е тук да видим тук. Все едно някой е взел... Те са като лични карти. Да. Чакай, че малко... Тук е рисувано... Това е много странно. Да. И тук има сърце май на тази стена. Ето на тая. Има тук нарисувано сърце. Тук е дълбано. Тук има някакви якета. Това е турба от... Това е турба от цимент. Къде си бе? Тази стена как е изронена. Да. По-добре да не го таковаме, защото усещам как се срути. Това е странно. Това е нещо. Това смисъл, виж ги какви са. Това са ерони от един пирон. Да. Аз ще съборя къщата с пирон. Марти, ела, това го чупа с ръце. Не дай, защото... То няма да се срути, защото това е някакво като... Лист. Тук е хубава тераса. Да, хубава тераса. Да. Тук... Види ми за още някакви такива неща, като... Тук... Няма. Аре горе. Добре. Сега се качваме на горния етаж. Гледай, аз гледам по земята, защото... Какво нещо на него? Добре. Колела. Да. Тук... Ако това беше истинска къща, и някой живееше, което е възможно. Не е истинска къща, ама е възможно някой да живее. Да. И отгоре... Ало, съседите, стига рушихте, бе! Какво минаме близо? Май няма на нещо на горния етаж. И сега май идва време за най-страшното. Да. Надолу. Ето, някой или е живял, или живи. Така. И е време. Брани, я свети. Нямам телефон. Брат, нямам. Добре, айде. Без телефон. Имам пирон. Ти носиш ножицата, да? У мен. Ако нещо такова метам път някакво върху някой. Да, аз преди малко казах не имам телефон. В смисъл, в момента с какво си имам? С телефон. Исках да кажа, не имам... Това от картофи или от лука? Да, верно. Исках да кажа преди малко, че не мога сега да пусна федера. Това е макара. Това май е макара. Я да видя какво става тук. Чакай, аз ще пробвам също да запусна. Май мога. Чакайте. Не мога. Тук има Star Snacks. Нещо. В причина от дяло. Има гребен. Има кофа от такова. Има кофа от гробища. Има гребен. Какво е това? Какво е това в кофата? Това е пръст. Не бе, това не е пръст. Пръст е.
Пръста, ето виж. А не, верно е пръст. Ко си ти? Нещо. Нещо гадно. Тук е... Има трион. Аре се качвам. Вземам трион. Чакай, ела тук. Не да сте, брат, има трион. Аре, Чакай ме! брат, има трион. Аз няма да ще получи. Ела да изследваме. Вижте, има трион. Не, трябва да го пазим за къща. За къща. Ето тук го остави. Остави и потне до него. Ела да слезаме. Имам. Ма брат, мен не е шубе. Ма знаеш от кое ме е страх? Не. Защото виж, ясно е, че някой живее долу. Има лимон, сок, има бира, има стар знак с одеяла, има вода, дупка за туалетна или пивка. Да, ма това... Ама, брат, страх ме, че някой, ако живее тук в момента, ще се върне по някое време. Аз за това не искам да стоим повече. Добре, Бранка. Има гребен, Да, видях го. чаша. Ти оглеждай по земята. Чиния. А не, това е. Има обувка. И има и такова, капак. Брат, не искам да стоим тук без оръжие. Аз имам. Ключ за лампа. Да. Тук има буркани. Капак тенджо. Тук има буркани. Я да го видя това какво е. Искам някой да Нормален буркан. Искам някой да гледа. За да имаме... Хапчета. Бак, тук някой на нормален живее, някой болен, бак. Да. Аре, някой път пак се върне. За втора част. Айде. Аре, после. С готовка, бак. Какви? Оръжие и... Ама каква? Оръжие и чубък. Ама чубъка го е страх. Ама той няма да се качва. Само ще стои тук долу. Страх го е. Той преди малко, аз когато го молях да се качим, той стоеше там при колелата. Бабе, шубе кола. Аре, ходим да покажем тия неща. Айде. Обаче малко ми е странно в центъра, като караме с някакъв трион. Не, знаеш какво? Не, ще го нося, аре. Че, ще остава графит. Виж, мога да рисуваш в това. Браво, я ще остава един спомен е тук. Чакайте му. У мене. Е, тук мога да рисувам. Трябва малко да хвана на обратно камерата. Аре, ходим. Чакай. Искам да ги покажа тия неща. Има дърво. Виж. Той е някакво много странно. То не се набучва пират. Тук пише нещо. Ста. Някой е дълбал, виж? Да. С нещо. Спирон му. Не с нещо. Аре, ходим, искам да ги покажа тия неща. Добре, Пирон, тук, виж, в тази дупка. добре, тук ни е шкафа. Да, шкафа. Да. И хора, приятели сме. Приятели. Какво казах? Приятели. След малко се връщаме за втора част. Айде, чао! Здравейте хора, взехме чимпика и сега влизаме за втори път там. Те разбраха. Не бе, стой тук. Може да дойде, Добре. не мога да се качи. Да. Те разбраха ли за трион? Разбраха ли за трион? Кой? Хората. Ами намерихме трион, да. Да, трион. Ти стоиш долу, защото и без това не можеш да се качиш. Да. Ще пробвам. Не можеш. Не можеш, много си нисък и няма да... Нямаш сила. Да. На мен ми е трудно да се кача. Долу най-долния каш. Качихме се. Влизаме за второ... Чакай си взема нулицата. Брани! Да. Аз съм там при колелата. Добре. Искам да намерим още нещо. Дай да потърсиме тук. Дай якитата. Да, аре якитата, да. Дай добре. Хора, за малко го спираме на пауза, защото с една ръка ми е трудно. Ами хора, нищо не намерихме в тези джобове. Малко си опраших телефона. Тук дали може да има нещо? Не, Има още един пирон. нищо няма, тук е само... Представи си да намерим пари. Гледай земята, Тия гледай, аз трябва да таковам. Аз ще я гледам малко. Гледай тук. Има стъкло. Ало, виждаш.
Ох. Ти чакай. Някакво животинче се качи по дървото. Обаче... Виж ли клона, виж ли клона? И ми се стори сега някой викне така. Ай! Нещо колко... Да, имаме трилъм. Чакай. Никой нищо не е чул. Ела. По-добре вземи чанката, защото... А, да. Добре. Ние тук го намерихме, нали? Има... Ох, обелка от... Всяко е такова, да очи има пясък. Нали? И то само е тук в тия ръките. Вестник! Вестник! Виж го. А? Пише. Панти от врата. Ти снимаш ли? Снимам. Ти няма нищо на това тераса. Чакай да видя тук какво... Виж има камък на металните. Да. Чакай да видя тук какво мърдаше. Някакво животинче видях. Айде после да слеземе там долу да потърсиме. Да видиме. Да, мога. Айде. Ама след малко. После. После. Бе, тук, пак се качи на видео. Аре. Е, тук има стълби. Има стълби. Тук гледам нещо. Нищо не виждам интересно. Абе, то верно тук може да се запали огън, виж. Е, тук. То нищо няма. Няма да палиме. Да, все пак. Да. Така, дай сега да слеземе там, където... Първо най-долу. Да, Обаче пак. по-експедитивно така, защото не готвим. В смисъл? Имам чувство, че точно като сме горе или долу и като сме в някоя крайна така стена или... Тук на телефона изглежда светло, ама все пак в реалния живот е тъмно. Живот е бая по-тъмно. Това се чува от като стъпваш. Се чува така, се едно някой ходи. Тежко така. Да. От това бе? Ти може да си пуснеш на фенера? Не мога. От това бе? Някой да ми обясни това какво е? Да, и намерих аз още едно такова. Има щупани бутилки. Аз телефона го използвам за гледане, защото иначе нищо не виждам. Има още едно. Това май чаршаф. Това е да, чаршаф. Тук има кенев. Да, тук е има вода. Кой си ти бе? Той изглежда на голяма котешка тоалетна. Да. Лимонов сок. Да. Пиринско. Митко! Още хапчета. Верно ли? Абе, какво толкова? Тук да ни? Я погледни на третия посуд. Не. Само вода. Интересно. Не е странно защо се служи тази вода. Ела да видим тук. Ела изследвай ти по земята. Ела. Тук има много буркани. Да. Още, ето, буркан. В смисъл, Интересно защо? виж го, това се разпада.
Значи капак от тенджина, обувка. Да. Как се чува? Това обувка е от 1983 година. Лепило. Това чорап ли? Има лепило. Чорап. Има лепило, което още е меко. Замери се на лепило. Виж каква чаша, виж каква чаша. Виж. Това го вземе. Чашата. Моля го прибереш чашата. Чашата взимаме я. Моля го прибереш чашата. Нямам място. А тая да ска? Коя? Тая. Не знам, хубава е. Да. А сега виждам. Не да струшим. Не. Не бе. Снимам трион. Чакай. Ама то верно реже хубаво. Нарисувам кръст. Защото ако някой тук има лош, и като види този кръст, ще каже, аз съм трябва първо да повече да бъда лош. Та чаша е стъкло. Да. Айде да щипим. Не. Защо? Брате, ни трябва чаша. О, тук стереопора. Няма с стереопора, вече нищо не мога да кажа. Стереопора. Чашата замина. Чакай. А не? Не, това не е чаша. Стереопора! Дай да бегаме, че тук се задими. Дай да бегаме, че тук стана прах. Да, аз имам пясък в крака. Браво. Да, отдолу да влезаме там. Тук не Да, от тук. Добре. Хора, сега се връщаме след малко. Върнахме се, слезнахме. Измиващата. Да вземам ли стъклото? Чакай, тук ще го оставим, тук ще го оставим. Това е много странно. Тук ще го оставим. Виж това. Кое? Виж го смисъл. Да бе, нали, това е от играчка. Това е от зърничко. Ама после ще ги вземем. Да, после ще ги вземем. Виж това намерих. Значи, Тук намерихме. взех си някакво стъкло, което прича на нож, виж. Аре, по-бързо ходи, бе. Ударено. Не това, виж. Намерихме една стъклена чаша и я разбихме. Да, в стената. Купих някакъв стереопор, супер, сега почва слушна киса. Така. Сега ела влезваме тук. Чакай, Мартина. Заставяме къщите, което означава, че сме свободни. Да. Ма стъклено шише. Знак. Ох. Чакайте, че тук има хайпер много тръни. Аз ще помагам с храна. Мале. О, ще те откриме буквално. Живееш ли? Да, трябва да ги Тук се държи. За мен ми е гадното, че... Нали да изчаквам тук от контрола? Да. И аз. Тук някакъв невидим трън просто ме изяде. Тук от... Там може да се мине. Тия трени са толкова малки, са най-смотани. Нали? Добре, оттам трябва да се влезе. Ох, мале, тук колко... Къде се обори? Е там. Къде? Е тук. Къде те стъпи време? Горе-долу. Тук внимание, защото е тея наркоманчета малки. Тук са ви смадява. Не може. Високо е. Вижте по стената, бе. Може да се качи. Вижте тук. Да, някой е драл. Къде бе? Сега ще го виж как влезе. Спираме за малко. Чакайте. Тук се пробвахме малко да го срежем с триона, ама не стана. Тук ще се качиме. Надяваме се. Ох, той е трън. Добре, влезнахме тук. Аз влезнах, чакаме другите. И сега оглеждаме. Как да... Тук има... Какво си ти, бе? Ти си нещо метално. Аз тук малко трудно ще трябва. Тук бяхме преди малко. Митко, ти не мисли, че има нужда да влизаш? Малко ще е трудно на тебе. Но също с Марти, има и какво прави? Ами аз само оглеждам. Да, Митко, това не е такова. Това не е такова за... Колко години сме живели. Това не знам защо си драни. Марти, аз пазил там, дето си застана. Що? Пази се, че... Викам се, че има някаква дупка. Да, като шахт. Да, верно. Тук има стъкла. Там преди малко с триона резахме. Марти, I'm the king. Ами аз мисля...
Няма кой знае какво. Чупа ли го? Дай от тук първо, ще вметна пусти. Да. Ще снимаш ли? Едно там. Ще снимаш? Снимам. Но иди по-назад. Да, полиция да ни чуе, че тогава Ще няма да чуя. Ради по-назад, мам. Че снимаш ли? Ще снимаш? Ме снимай от една страна и... Добре. Ох. Тук малко крипи. Виж ли там, мога пробвам да оцеля дупката, виж. Да пробвам? Не. Брайн се е качил тук. Аз съм се качил тук. Давай, метай го. Една там. Бат, това е като уния шишета, където не се чупат. Дръж. Чих се? Сега камерата е в моите ръце. Краля. Седнал съм на... Не знам къде. Аре, давай. Накъде ще го меташ? Да, там. Ек, снимна там. Давай. Едно. Ти се сила, бат. Аз си го метам леко, така ти е направо... Спри. Това гръмна като... Котка. А? Много ли? Не остави тук. Май под това. Я го дигни. Да. Добре, защото ножицата най-добре ти приятел. Да. Мисля, че няма какво да гледаме. Да. Вече някакси не е страх така, защото преди... Да. Ох, са тук те тръни. Един тук, който се закачи на обувката. Видях. Ох. Да, в момента аз... Добре. Ай, леле. Добре, излезе. Ох, оцелях. Хайде, мачка и котка. Защото си тиска сега си... Тук ли да си оставим в чекмеджето? Ножицата, така ли? Ами... Да, или да я вземем. Значи, Добре, остави я. ето тук се хващаме, ето тук я оставим. Не, ето тук я оставим. Не, е там. Тук моля стига. На бутия да. Ох, добре. Малко този кадър беше тъп, защото се пробвах да таковам. Да. Да я заврал една ножица е там. Дай ние ги си тегли всъщност чекмеджето. Да, айде. Дай. Не ще го сложим. Не знам. О, брат. Тук ще го заврем. Да, никой не ги вземе. Чакай си оправя малко камерата. Така, ами забихме го. Приятели, чао, очаквайте нови видеа скоро, може би. Айде, чао.